Ти кажи сега, кои са диджеите, които ще участват на... Аз сме ли Шамане, с един вид експеримент за проба. Тримата сме с Горна Оряховица. Затворен кръг от хора, които вече 3-4 години са с едни и същи. Проба. Техно. Да, точно това исках да те попитам. Как възникна идеята да се направи една от мюзикъл от техно парти. Масово раздвижване. Искам да те попитам, само плочи ли ще използвате? Искам да те попитам, ти като диджей, как се чувстваш, когато застанеш пред пулта и трябва да накараш толкова много хора да танцуват? Проба. Техно. Аз съм Иво, Skyline, като се използвам. Занимавам се, правя някакви опити за да правя електронна музика. 4-5 години някъде. На онлайн лейбъла Махалка, за който се грижим заедно с Ане. Аз съм Свилен Милев. Казвам се Николай от Ботавиреца. 5 години, това вече 6-та, с музика. Имам си група, Стикинсек се казвам. Това е с много неща, се занимавам, уча тон режисура и съответно искам да науча много неща и да озвучавам филм. Външна звукова карта Tascam, 48 кГц, 24 бита, MIDI контролер Evolution. Компютър с инсталиран необходим софтуер. Лицензиран. MIDI клавиатура, 5 октави, с много фейдери, с много вратки, много банки за запомнение на софтуера. Микрокорг, синтезатор с вграден вокодер. И лаптоп за мобилност при упражненията. SoundForge, Reason, Cubase, QEdit, Acid, Reactor. Контакт. Трактор е отпред. Много хард диск. Ползвам много 4824. Това е един херц. Да, защото там на линия записва така ли най-ново вълната. Тоест, ние дрелим на болчета и настъпваме. 44 000 пъти в секунда имаш точно стойност на вълната. А като 48 000 става повече. Повече пъти в секундата го пита какво се случи. Това е във времето, това е за чистотите пък. Точно така, да, ама дълбочината е точно в обратната. Ами е до 20 нагоре. Диапазонът му е по-голям. Тръгнах съм на китарата, само дото. И оттам аз мога да си свира каквото си поискам с това до. Работи се на Т4, т.е. само четвърта октава в средата. Аз примерно на някакъв филтър ще му... Мога всичко да му направя. Не го слагаш някъде, нали, да трябва да откъде. Така че това абсолютно го променя. Ами пишеш забранено използването на абсолютно всякакви ефекти, освен ревърс. Не, на китарен вход колко пъти сме го пробвали според тях? По-скоро аз няма да го путам. Ще фана един акорд и тя ще се го изчата. Ама по-гадско е да путаш вибратски и пичи. Не, чакай сега. Добре, нашите си добре, баше мен от
това. Ако ми дадете една цигара. Монокон, монокен, пореден експеримент или всъщност първият блесне музика. За това, че въркаме, а тя не трае, кой каквото знае, прави го. Проба, проба, важно е старанието. Ушите колко са ти големи, дали му пука на знанието. Бетон, пред ком, това ни състоянието. Техно, проба, не ми говори за новия стил, защото монокон го патентова. Това. Топографско и архитектурно изпълнение. О, много благо беше, да. Спонтанно, сплотяващо и вдъхновяващо. Беше много добре. Бих казал, перфектно се получи. Страхотно много се изненадах от вокалата. Супер приятно ми. В смисъл, страхотни хора ми научих доста неща за супер малко време. От всичко съм там. Ще се видим следващия. Да, ще продължим развитието на Молоко, както и на Молокамп. Както казах, това е едно много добро начало. Много неща ще ми излязоха така. Как трябва да бъда всъщност? Следващия път ще бъде някакво път по-добре. Мисията започна успешно. Последни думи. Мата Хари. Тентова го вече моноком, защото стил новия заговори ни проба. Технопроба, състоянието е такова ком. Пред бетона знанието, дали му покушите големи ли са колко старанието. Важно е проба,